Честита победа, изразителна такава, и то подплатена с много хъс през цялото време. Доста голяма мотивация, която се виждаше отстрани. Как ти се стори на теб двубоя? Добре играхме, забожаха много силно. Беше за нас много важен матч, защото другият ни матч е за квалификация с Молдова. И така че беше много важно да биеме, да ни вкарат гол, и това мисля, че го направихме много добре. Успя да отбележиш гол. Как ти се струва колектива, тъй като има много млади момчета, които те първа така се вработват? Ти си част от тях също и селекционер има своите изисквания. Да, млад отбор сме. Мисля, че видяхме много добри качества от нас днеска. И така че хубав отбор, имаме хубав колектив, имаме момчета, се разбираме. И така че очаквам да се представим силно на квалификацията. Как се чувстваш в България? Знам, че не си израснал тук. Със сигурност да носиш и българската фланелка на националния отбор е нещо доста специално за теб. Да, много специално е. Като бех бебе, отихме в Германия, ама всяка зима и лятото винаги се прибираме, и тук ми е цялото семейство и съм си българин, така че много се радвам да игра за България. Моя държава си е и е винаги голяма чест да игра за България. Колко трудно е за теб да се наложиш в Германия? Записа минути и за първи отбор на Вердер Бремен. Играеш и в дублиращия. Как се чувстваш там? Много добре. Нали, аз съм си израснал там. Знам как е културата, менталитета на хората там. Така че не ми е трудно. Нали? Немски говоря по-добре български, така че не ми е трудно. Да, и сега се надявам да започвам да игра повече. Нали? С оглед на миналото на баща ти като футболист и настоящето като треньор, тежи ли ти това историческо име и тази фамилия и очакванията, които са към теб? Не, въобще не помагам и баща ми винаги ми помага, и така че въобще не ми тежи това. Какво си пожелаваш с младежкия отбор на България? Да успеем да се квалифицираме за европейското.